И това по музика. Какви телевизии имаше някога сега? The hot chicks are here. Lady B and Tanya. Hey baby, we gonna blow your mind, yo. You ready? Take this track. Yo, yo. Come on, baby. Ако някой ни попита за всички яли сме, това за комплимент се счита, по-специални сме. Ако някой ни попита за всички яли сме, това за комплимент се счита, по-специални сме. Обичаме да живеем към съня, сме алергични, симпатични и различни. Хубавно сме отлични, кефи ни живота на 1000 оборота. И музиката мощна, и лудницата нощна. Мразим хора с маниери, мразим снобските неща. Мразим разни бариери да ни пречат в любовта. Тотално лудо го даваме и въобще не остаряваме. И ви обещаваме все така да ви забавляваме. Луди по рождение, това сме ние. Много екшън, много страсти чакат нашето здрасти. Луди по рождение, супер сме ние. Чар голям, душа голяма, от умора няма. Примерните ходят в рая, с вас от тях не сме. Ходим дето пожелаем и ни е добре. Примерните ходят в рая, с вас от тях не сме. Ходим дето пожелаем и ни е добре. Какво е това нещо, бе? Аз тук живея отгоре, нямам мира. Не е ли ви срам, бе? Не може така, разберете. Shut up man, just give me the beat. Tell them out of microphone, that's all I need. Like